Ама защо ще пиеш с Симеон, като ти си нова в бизнеса? Да. Гледайте. И Голдфрон и Стеф. Така. Ще фъкам Стефи, ще се омъжа с Стефи, ще фъкам Голдфрон и Азов си отива на Кин. Може да го скъсам? Да. Пишно. Ето. Скъсане! Мъртъв вече! И това беше всичко от нас, приятели. Да желая ви много хубав Довиждане! ден. Чао, приятели, обичаме ви! И довиждане, чао!